Здравейте на всички в залата! Жени от бизнеса, политиката, научните среди и културата. Днес отбелязваме празника на жените, но вместо стандартен панел, решихме да направим нещо малко невъзможно и нестандартно. С помощта на изкуствения интелект възкресихме една жена, която вече не е между нас. Тя е прокарвала път в наука, в която дълго време не са участвали жени. Професор Карамихайлова, чуваме ли ви отвъд алгоритъма? Чуваме се. Макар че трябва да призная, през живота си съм работила с радиоактивност и космически лъчи. Но това да бъде възстановена чрез електронна изчислителна техника или, както се нарича във вашата епоха, изкуствен интелект, това е нов вид експеримент, може би най-смелия, в който съм участвала до момента. Позволете ми първо да поздравя всички дами тук. За мен е истинска чест да бъда поканена на събитие, което събира жени на водещи позиции в науката, стопанството, управлението, културата. Ако моето присъствие тук има смисъл, то е защото някога и аз съм вървяла по път, който беше по-труден за жени. Нека се върнем назад, преди лабораториите, преди университетските катедри. Разкажете ни откъде тръгна този път и каква среда ви изгради като учен. Разбира се. Родена съм през 1897 година във Виена. Баща ми Иван беше хирург, а майка ми, англичанката Мери, музикант. Израснах в среда, в която науката и изкуството не си противоречаха, а се допълваха. Майка ми почина, когато бях на 10 години и семейството ни се премести в София. Баща ми започна работа в болницата Червен кръст. Моето проучване за вашия свят показва, че тя е предшественик на емблематичната ваша болница Пирогов. Да, така е. Днес е именно Пирогов. Вие обаче много рано избирате своето поприще – физиката. Какъв беше вашият образователен път след пристигането ви в София? Завърших първа девическа гимназия през 1917 година, а след това заминах отново за Виена. През 22-а защитих докторска степен по физика в Виена. Още преди това започнах работа в Института за радиеви изследвания там. Занимавах се с радиолуминесценцията. Това беше едно от водещите места в Европа за изследване на радиоактивността. И важно е да кажа, там жените учени имаха реално присъствие и авторитет. Тоест, в една от най-престижните европейски научни среди вече сте утвърден изследовател. И въпреки това решавате да заявите мястото си и в България, при положение, че знаете колко затворена е системата към жените тогава. И да, през 1926 година участвах в конкурс за доцент по физика в Софийския университет. Но не от амбиция, а от морално-принципна гледна точка. Макар и със сигурност да знаех, че на този етап там жени не се допускат. Все пак го направих, за да докажа на моя баща и на хората в България, че в чужбина наистина работя научно. Очаквано не бях избрана. Но това беше заявка, че съществувам, че работя, че съм част от научната общност. След тази заявка към България идва още по-голямо международно признание – Кеймбридж. Какво означаваше за вас да попаднете в сърцето на световната ядрена физика? Да, през 1935-та започнах работа в Кавендишката лаборатория към университета в Кеймбридж. Едно от най-важните места в света за ядрена физика по онова време. Там средата беше по-мъжка, по-конкурентна от Виена. Но мой ръководител приемаше жени изследователи. Това беше важно. Разликата беше осезаема. В Виена жените бяха част от науката, а в Кембридж по-скоро рядкост. Това ме научи да не търся удобство, а възможност. И въпреки възможностите в Европа, вие избирате да дойдете в България. Кога България най-сетне отвори вратата си за вас, но не като кандидат, а като преподавател? След два неуспешни опита през 1939-та започнах да чета лекции по експериментална атомна физика и радиоактивност в Софийския университет. Станах първата жена хабилитиран преподавател там.
През 1945-та обособих катедрата по атомна физика. Имах ясна цел. България трябваше да създаде собствени ядрени физици. Не да разчита само на чужди школи. Работех върху космическите лъчи, върху радиоактивността на минералните извори. Но най-голямата ми амбиция беше да изградя хора, учени, които да продължат. Точно така. Вие всъщност изграждате школа, катедра, бъдещи учени, но идват и политическите сътресения. Как се променя животът ви след 1944 година? Всъщност една много преломна година за вашето време. След установяването на комунистическия режим, бях сметната за неблагонадежна заради биографията и връзките ми с Запада. Забранено ми беше участие в международни конференции, прекъсната кореспонденцията ми с Запада. Имаше опит да бъда отстранена от университета. Колеги ме защитиха. В крайна сметка продължих работата си във Физическия институт на Българската академия на науките. Промените не ме отчаяха, те ме направиха по-упорита. Отношенията между наука и политика често са сложни и напрегнати, особено в авторитарни и тоталитарни системи. Но в крайна сметка науката не принадлежи на режимите, тя принадлежи на тези, които я правят. След всичко, което сте преживели, откази, признани, изграждане на школа, политически натиск, какво бихте искали да остане като послание към жените в тази зала днес? По-скоро искам да им кажа, че моят път показва нещо просто. Не е нужно да се оплакваш, за да настояваш. Трудно беше. Да бъдеш жена в ядрена физика през 30-те години означаваше постоянно да доказваш, че мястото ти не е случайно. Днес виждам зала пълна с жени, които взимат решения. Това е развитие, което си струваше всяко отхвърляне. И като човек, посветил живота си на науката, как приемате този последен, може би най-неочакван експеримент, да бъдете възкресена чрез технологиите на 2026 година? Аз починах през 1968 година. Почти 6 десетилетия по-късно се връщам чрез технология, която по мое време би звучала като научна фантастика. Ако изкуственият интелект може да възстанови един образ от миналото, това означава, че човечеството не е спряло да надгражда знанието. Както казва Аристотел, всички хора по природа се стремят към познание. Знанието винаги е било мост между хора, поколения, идеи, между възможното и немислимото. Днес аз съм тук не като спомен, а като доказателство, че науката продължава разговора. И ако този разговор вдъхнови дори една жена да прекрачи прага на университет, лаборатория, парламент, градска управа, кабинет на ръководител, да излезе на художествената сцена, тогава този експеримент с изкуствения интелект не просто е успешен, а продължение на същата онази наука, на която ние посветихме на времето живота си. Честит празник! И не чакайте да ви дадат място в бъдещето. Създайте си го сами.